Този музикален подарък е направен за Маки от село Дерманци, от неговия дядо Муца и баба Милена, които му казват честит 12-ти рожден ден. Bobby King Production. Честит рожден ден, Маки, твоя рожден ден е най-скъп за мен. Давай, жено Милено, ние ще си го отгледаме. Той е нашия живот. Айде, Маки, честит рожден ден днес. Аз съм най-богат да те гледам как растеш пред мен. На дядо и баба живота си давай, жено Милено, ние ще си го отгледаме. Той е нашия живот. Маки е истински дар, той е човека, за който дишам и живея. Рожден за мен е свят. Хайде, дядо, ти си нашия живот. Айде, Маки, патрона в Дерманци, най-голям. Твоята радост е нашия дар. Ти си на дядо в сърцето, знай го добре, рожден ден. Твой най-скъп за мен. Да те гледам как растеш, ти ми беше мечта. Маки, ти си ми гордостта една. Айде, Маки, патрона, честит рожден ден от сърце за теб. Bobby King Production.